Ето я рецептата на пълно щастие за вкусни, сладки и сочни макарони на фурна. Тук ги приготвяме докато сме на море. Стават за около час. Най-хубавото е, че ползваме една тенджера и една тава за цялото готвене. Няма много миене. Необходими са пакет български макарони, не твърде месисти, литър пълно маслено мляко, чаяна чаша захар. Ако обичате по-сладко, добавете някоя друга лъжица отгоре. 3-4 яйца, 3 супени лъжици масло, 2 ванилии. Намазваме богато с половин лъжица от маслото голяма тава, в която ще печем макароните. В това време в голяма тенджера слагаме да заври 2-3 литра вода и после слагаме половин чайна лъжичка сол в нея. Добавяме макароните. Разбъркваме ги, захлупваме и намаляваме силата на котлона, така че водата съвсем леко да къкри. Винаги предпочитам български макарони за макарони на фурна. Те се разваряват по-лесно и са по-меки, затова по-добре поемат заливката. Тайната е да се варят на наистина слаб огън и около минута по-малко от написаното на опаковката. Ето, може да решите, че са недоварени, но те са сварени, иначе ще се разпаднат. Измиваме макароните със студена вода. Отсеждаме ги и ги връщаме в тенджерата, в която ги варихме. Няма нужда да ползваме втора тенджера. Добавяме останалото масло, засилваме котлона и леко запържваме за около минута макароните. Ако залепват за дъното, значи котлона е твърде силен и няма нужда от повече запържване. Изсипваме макароните в намазнената тава. В тенджерата, без да я мием, добавяме млякото. Така всичко, което е останало в нея от макароните, ще отиде в млякото. Добавяме захарта и ванилията и загряваме само колкото да се разтопят. Не варим млякото, освен ако не е сурово. Разбиваме хубаво яйцата и ги добавяме към топлото мляко, когато тенджерата вече не е на котлона. Разбъркваме добре сместа. Тъй като цял пакет макарони идва малко в повече за литър мляко, аз махам около една купичка от тези макарони. Мога да ги ползвам за порция салата с кашкавал, шунка и маслини, например. Заливам макароните със сместа и разбърквам, така че течността да влезе в тръбичките на макароните. Слагам тавата в фурната и пека на 180-200 градуса по Целзий, отгоре и отдолу, докато макароните се запекат. Макароните не бива да се разбъркват, докато се пекат. Ето я и бързата салата от купичката, ако някой умира от глад, докато чака. Така изглеждат макароните, когато са готови. В чинията е трудно застават на цяло парче, особено ако са горещи. Те са ароматни и сочни, а ние ги обичаме топли и приготвени в същия ден. Според мен, тези макарони на фурна са най-вкусни в деня, в който са изпечени. Да ви е сладко! За още изпитани рецепти, абонирайте се за канала ни. Пълно щастие!